сърцето на мрачния град, заобиколен от високи сгради и тесни улички, се намираше луксозния хотел Златната лилия. Точно там, в президентския апартамент, е открито тялото на известния бизнесмен Виктор Борисов. Убит е с един изстрел в гърдите, а единствената улика е странна сребърна гривна, гравирана с непознат символ, намерена до него. Сцената е перфектно изсценирана, без никакви следи от борба. Само леко разпиляни карти за покер и изпразнен кристал с уиски подсказват за последните мигове на жертвата. Инспектор Алекс Андреев, известен със своята педантичност и остър ум, но и с мрачния си поглед, е назначен на случая. Алекс е човек, който не остава нищо на случайността. Той преглежда внимателно место престъплението, разпитва персонала на хотела, от гордите портиери до мълчаливите камериерки. Изучава финансовите записи на Борисов, които са сложни като лабиринт. Всичко е перфектно, без никакви следи от борба. Единствено, сребърната гривна е загадка, ключалка към врата, която води към мрачна тайна. Разследването го отвежда в мръсните улички на града, където се среща с информатори, чието думи са по-опасни от ножове, престъпници, чието очи крият безброй тайни, и хора от сенчестия подземен свят, където истината се продава на висока цена. Алекс открива, че Борисов е имал много врагове. Имаше бизнес конкуренти, които са го ненавиждали. Имаше и лични врагове, които са го заплашвали. Алекс се бори с бюрокрацията, с липсата на сътрудничество от страна на някои свидетели, с натиска от страна на влиятелни хора, които искат случая да бъде забравен, затрупан под тежестта на мълчанието. След седмица на безсънни нощи и изтощително разследване, Алекс открива, че сребърната гривна е била на бившата любовница на Борисов – Елена, загадъчна актриса, известна със своята красота и мистериозност. Жена, чието очи крият повече тайни, отколкото звездите на нощното небе. Елена е била видяна да напуска хотела точно преди убийство, но отрича всякаква връзка с него. Алекс обаче не се отказва. Той открива, че Елена имала финансови проблеми и е била в дълбоки дългове. Борисов е бил единственият, който можеше да я спаси, но е отказал. Защо? В един решаващ момент Алекс открива, че гравираният символ на гривната е древен знак, свързан с тайна организация, чието членове са готови на всичко, за да защитят своите тайни. И Елена, и Борисов са били замесени в дейността на тази организация. Но какво точно се е случило в президентския апартамент на Златната лилия? И кой е истинският убиец?